Слава да бъде на името Ти всемогъщи Божи. Събрани сме, Отче Святи и правени в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас през Неговата кръв и приеми ни такива, каквито сме. Молиме Те, Господи, помилвай ни. Молиме Те, благослови ни. Молиме Те, очисти ни. Молиме Те, утеши ни. Молиме Те, изцели ни. Молиме Те, укрепи силите ни, здравето ни, придай ни вяра. Молиме Те за нашите близки, Господи, опази ги. Молиме Те да ги на опазищите, които пътуват в този момент по пътищата. По въздуха, по море, където пътуват, бъди с тях, пази ги и помага им да стигнат на определеното място. Молиме Те, Господи, да опази страната ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения, пожари. Ето, бушуват пожари. И ние Те молиме там, където бушуват пожари, изпрати дъждове и помогни на огнеборците да спрат пожарите. Молиме Те, Господи, опази ни да не се отклониме от чистото и пълно Твое Христово Евангелие. Пази ни от лъже учители, пази ни от лъже пророци, пази ни от лъже Христи, от антихристи, които се промъкват по църквите и проповядват фалшиви учения. Молиме Те, дръсни близко до себе си, пази ни от греха, от съблазните, от изкушението, от този свят. Опази ни, Господи, да оцелеем до край и да наследим това, което ухо не е чуло, ухо не е видяло и на сърце на човек не е идвало на ум, това, което Ти си приготвил, за да виждаме славата Ти през вековете и да бъдем там, където Ти си бил преди да се сътвори Вселената. Слава да бъде на името Ти. Благослови това наше събрание. Чуй немощните ни молите и изпълни ги в сила, Господи. Слава да бъде на името. Моля Те за съвършено и пълно изцеление на брат Димчо. Молиме Те за Красимира, от Левски Ге. Господи, предигни я. Молиме Те за Криси на Розалия. Освободи от дявола. Опази от това бяст, от това демон. Развържи и освободи, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за Петя и Церия и изгори раковото образование. Молиме Те, Господи, за Елия и цери щитовидната жлеза. Молиме Те за всички ония, които са се обадили да се молим за тях и особено Те молиме за тия, които сега са болни от тая така наречена паник, каква беше? Атака. Ние Те молиме тези сестри като Милена да ги развържиш, да ги освободиш, да ги поведеш и да ги защитиш от тия атаки. От тия дяволи, тия демони, които лъжат лекарите и те не разбират, че това е демонично нападение. Молиме Те за всички, ония, които са атакувани от лукавия. Ти обикаляше Юдея и Галилея и развържа се насилваните от дявола. Сега ела в София и развързва и освобождава и насилваните от дявола. Молиме Те за Румен, който е получил инсулт. Господи, ето аз съм свидетел. Сестра Кети, пълна парализация от инсулт. И ти я вдигна и изправи и беше загубила и говора си. Румен от Горублен, от... Както и да е, другия Румен. Също си кара колата, сега е жив и здрав. Нека и този Румен да бъде и царен и да се върне в живота. И цари го, очисти, продухай в мозъка, ако има запушени алвеоли, канали, вени, артерии и той да бъде възстановен съвършено. Благодариме Ти,
Славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, поклон на святото Ти име. Благослови това събрание, подари ни благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече благодат за изпълнение на Твоите заповеди. Благодариме Ти, кланяме Ти се, величаваме Те, Свята Тройце, един Бог в три лица. Отец, Син и Светия Дух. Амин. Аби ги наричам приятел.
Как може да се наричате приятели на Господ? И Той казва, че сме приятели. Той ни призовава за това. Той ни нарича приятели. Нарича апостолите, нарича и нас. И за това, че ние приемаме Неговото приятелство, Бог от тези ти обича. Бог от тези ти обича. А тия, които отвърлят приятелството му, е, как да ги обича? Кажете друга песен. По-силно чата. 5-9-5. Сила дай и дръжме ти, дръжме пене, Господи. Има като вяла вяла, сам се основ на тази земля. Има като вяла вяла, сам се основ на тази земля. Апостол Павел казва, със ума си ще пея,
и с духа си ще пея. Моя дух пее, нали? Аз може да върша нещо, може да говоря, вътре пее. И казва, Господи, прости ми, може вечно да се пее. В Царство Божие ще имаме ли нужда от почивка? Е, не знам. Дай Боже да отидем там и ще видим. Ами казва, нали казва, почина си човек от трудовете. Няма да се изборяваме там. Няма да се изборяваме. Друга? 537. Ко? 537. 537. Всякъде се случва, че у вас има блудство. И то такова блудство, за каквото дума не става дори и между езичниците, именно, че някой държи бащината си жена. А вие сте се възгордели, вместо по-скоро да плачете, за да се махне и средата ви оня, който извършил тая работа. Аз пък, макар отсъствуващ,
тялом, но присъстваш духом, вече реших, като да съм между вас, онова, който се е извършил това нещо. В името на Господа нашего Исуса Христа, като се заберете вие и моя дух, със силата на Господа нашего Исуса Христа, да го предадете на Сатаната за омаловщаване на плътта, да духът му да бъде спасен деня на Господа нашего Исуса Христа. Вълбата ви не е добра. Не знаете ли, че малко квас заквасва цялото тесто? Затова очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, както сме безквасни, защото Христос, нашата Пасха, беше заклан за нас. Нека празнуваме проче не с стар квас, нито с квас от злоба и лукавство, а с безквасни хлябове от чистота и истина. Писах ви в писмото си да нямате общение с блудници. И не изобщо от блудниците от този свят, или с користолюбци, или с грабители, или с идолослужители, защото инак би трябвало да излезете от този свят. Но сега ви писах да не се сношавате с онова, който, наричайки се брат, остава си блудник, или користолюбец, или идолослужител, или хулник, или пияница, или грабител, с такъв дори да не ядете. Защото моя работа ли е да съдя и външните? Не съдите ли вие вътрешните? Външните пък ще съди Бог. Махнете прочия злия измежду си. Амин. Една глава, която е твърда храна. Ние сме свикнали само да ни гаделичкат ушите. Колко сте прекрасни, колко сте мили, колко сте велики. А вижте тук, че апостола има власт, църквата има власт. Църквата е дезертирала от властта, която има. Църквата не си дава сметка каква власт има. Дезертирала е, предава се. За съжаление, трагедия е в последно време, пълно е с хора, които си хвалят на църква, блудстват си, прелюбодействат си. Дали миналата седмица една сестра ми препоръча един човек, който бил повярвал, ще стане голям християнин, добър християнин. И му казах да ми се обади по телефона и го питам, прелюбодействал ли си с омъжена жена? Ха, такой не е прелюбодействал. Крал ли си? Ха, такой не е крал. Лъгал ли си? Ложи свидетел? Да, па кой не е негова правил? Хората считат, че това нищо не е. Това не е нищо. Обаче вижте тук какво казва апостол. Разбира се, ние тия хора не ги презираме, ние знаем, че те не знаят истина. Но църквите са пълни с хора, които не знаят, що е грях. Те знаят само едно. Исус е, обича човеците, такива, които са престъпници, убийци, крадци, той ги обича, елате при него и вие отидете направо в небето. Ма писанието казва нещо друго. Писанието казва нещо по-друго. Нито блудници, нито прелюбодеи, нито мъжелоци, нито магиосници, нито лъжци, нито ония, които обичат и лъжат. На мен ми харесва в събота, Количев казва. Ами, излагаха ме. И той вика, ми ти си виновен. Защо? Аз да съм виновен, като ме излъжа. Защото си му повярвал, що му вярваш на това, който лъжи. Обаче те са хитри. Петромирец ми се обажда и му предлага. Той казал, искам телевизия с
Българска християнска телевизия и Пловдивска православна телевизия. Искам това да гледам. Добре. Ето, разпиши тук. Нали? Ще ти изпратим телевизия, направихме ми телевизия. И 70 лева на месец. Пенсията му е 132 лева. Отива, протестирате и казва, еми, господине, вие сте се разписали. Еми, излагали се, еми, защо сте излагали? Що си им повярвал? Ти си виновен, що си им повярвал? И какво да правим сега ние? Това, което едно време пише на вратите на бакалниците, вие не знаете, но аз знам по-старите хора, сестрата знае. Уважение всеки му, доверие никому. Няма доверие. Уважение всеки му, но вересия никому. Разбира се, тук става въпрос за един смъртен грех. Поред закона, ако един мъж и един син спът или имат отношение с една и съща жена, това е грех на смърт. И двамата са да бъдат проклети. Ако една жена, нали, същото, нали, спи с баща и син, да бъде проклета. В проклятията там 27 има. Или други, ако някой, нали, спи с майка и дъщеря, да бъде проклет. Защо го е направил Господ? За да има някакъв ред, някаква дисциплина. Нали? И хората не го считат за нищо. Ета кой не изневерява, ета кой не го е правил, ета кой. Ама ще отидеш в ада, ако не се покаже. Какво иска Господ? Той, който го е правил, да каже, съжалявам, Господи, от днеска спирам да се занимавам с тия работа. Между нас има хора, които си идват между нас. А тук казва от лъчети. И които изповядат и си казват, че вечер време си гледат порно. Гледат си порно. Как може да е християн новороден, кръстен със Святия Дух, да гледат и гносоти? Да гледат гносоти и вечерно време. И го питам, абе, фърли го този телевизор? Не, вика, аз по интернет си гледам по компютър. Какво има да гледаш тия гносоти, бе? Бог е благословил мъжа и жената да бъдат едно тяло, благословил е брачното легло. Благословено е брачното легло. Но ония, които оскверняват брачните легла, ги чака страшно наказание. Евангелистите са изфърлили Исус син Сирахов. Той се занимава с тия проблеми. Защо са го изфърлили? Защо са го изфърлили? Защото не им харесва. Не им харесва това, нали? Не е Бог вдъхновено. Не е Бог вдъхновено. И знаете какво пише там? Оня, който осквернил брачно легло, потомството му ще бъде проклето. Потомството му няколко поколения ще бъде проклето. И сега ние се молиме за болния драк. И първият ми въпрос е, той и Тим ще ми задава, че въпросите, ама сега си ми задам. Изневерил си на жена ти с семейна жена? Да. Ето, те всички го правят. Знаеш ли към грех си направят? Осквернил си брачно легло. Знаеш ли какво ще стане с твоите деца? 4-5 поколения ще бъдат прокълнати. Ама как така? Ама аз съм християнин. Какво си християнин? Къде си тръгнал? И хората не го считат за нищо. Нищо! Еми, кой не го е правил? Еми, кой не го е правил, ама спри да го правиш. Такива бехте и вие. И ето какво предлага апостол. Той е човек, който извършил този грех от закона, нали, един мъж, един баща и син да спът с една жена, това е от закона, да бъде предаден на Сатана. Тялото му на Сатана да се спаси душата. Това е властта на църквата. А ние какво щехме да кажем? Еми, какво да правим? Еми, изключило се. Като бехме в 84-та година, в Първа евангелска, идваше един младеж обладан. И ние всеко събрание се молихме. И няма резултат. Малко се подобри и пак пропадне. Малко се подобри и пак обладават духовете.
Накрая го извиках на улицата и казах, с кого блудстваш? И той каза, трудно ми е да ти кажа. Кажи с майка ми. Ето тук църквата говоря през вас. С майка ми. Е, как той човек, Бог ще го изцели? Ма няма да го изцели. В нашото събрание дойде едно момиче. Тук имаше рана. От нощ. Брат е щел да я закони. Тя се влюбва в едно момче. И много се обичат двама. Много се харесват, много се обичат. Баща е полковник от Държавна сигурност. И казва, дъще, видях, че ти дружиш там с едно момче. Искам да ти кажа нещо. Да не би да сгреши с него. Защото ще извършиш голем грех. Той ти е брат. Аз съм негов баща. Това дете се разболява. Това момиче беше на 17 години. Много така го изживява много тежко. И почва, но той и казва, но на никого да не казваш. Да не кажеш на майка ти, защото ще ти отреже главата. Да не кажеш на майка ти. Обаче майката забелезва, че дъщеря й нещо не е болна, не е разположена. И кажи бе, какво се е случило бе, какво боли ли те нещо бе, какво се е случило бе, какво те е случило бе. Да не би там с твоя приятел да се скарахте, той да не ти е изневерил, нещо да не е станало. Казва, еми, баща ми каза, че ако ти кажа, ще отрежеш и ми отрежи главата. И тя казва, няма да ти отрежа, той те заплашва, ама как ще ти отрежа главата на детето си? И тя му казва, тя казва на майка си, каква е истината. Тя се усмихнала и казала, о, това ли е? Мене изобщо не се притеснава. Ми той не ти е баща, бе. Той не ти е баща. Вие разбирате ли до какво падение паднала българската нация? Той изобщо не ти е баща. И тя тръгва пак с това момче и брати, разярен, понеже брати ти разбрал, нали, и казал, нема да ходиш с това момче, ще ти отреже главата. И тя казала, ще хода, и той вади ножа и е така казал, тук беше срезан, съдил е по полигон. Разбирате ли какво става? И майка, и брати, и тя си ходят на църква. И си ходят на църква. Баща ми не ходи, ама, нали, те си ходят. Разбира се, тия грехове са тайни. Ние не може да се бъркаме на хората. Имат лично пространство и децата трябва да имат лично пространство. Всеки има лично пространство, няма право да се бърка в живота на другия, в интимния му живот, няма право. Но ние трябва да говорим истината. Блудниците няма да наследат Небесното царство. Казвам ви това, молихме се за едно момиче. Дълго време се молиме за освобождение, ободано. Той в нашите събрани идване, аз ви казах миналия път, няма да бъде изцелено. В нейния род има скотоложство. Нито баща е, нито майка е, нито баба е, нито дайдо са се покаял. Не са се покаял. Няма да бъде изцелен. Ама Господи, нали тя се кае? Тя се кае. Един ден ни извикаха в едно село Пловдиско да се молим за едно 7-годишно момиченце, което е много разсеяно, не знам какво е болно, нещо става с него, не може да учи, не разбира. А това са няколко поколения евангелски християни. Няколко прадядото, прабабата, дядото, бабата, бащата, майката са евангелски християни. И отидахме ние с брат Куличев, той ги познава.
момичето го нямаше, навънка беше някъде, молихме се. И Святия Дух ми казва на мене, детето е обладано от сексуален демон. И аз го казвам на събрание. И бащата изключи, и майката, какво? Наши ние сме четири поколени евангелски християни. Това, което чувам, това казвам, не ме интересува. И ми най-известно време почнаха да говорят, да ги защищава, колко са точни, верни, те не са си изневерявали бащата и майката. Не са си изневерявали. Аз им вярвам. Ние сме християни, ние тук говорим през нас, а те са ми изневерявали на жена. Тя не ми изневерила. Детето идва, влиза и като влезна, отиде, легна на едно легло и се зави с едно одеяло. Така и аз отидах при него, момиченце, искаш ли да се молиме за тебе, Господ да те освободи, да станеш добро дете, да имаш силна памет, да станеш отлична ученичка? Не искам. А какво искаш? Искам да станем гаджета с теб. И те се стъписали. Викам, братя, кой говори от устата на това дете? Кой говори от устата на това дете? Те мълчат. Ама не, ние се кълнеме, че не сме се изневерявали. Ама ние се кълнете, ама детето е обладано от сексуален демон. И си тръгваме, нема да се молиме, какво да правиме? Тръгваме, си излизаме вънка, аз съм в колата, който ще отиде да даде някаква материали там, църквата. И на прозореца, чук. Отварям аз прозорец и кажете какво има един дел. Аз съм този човек. Кой човек ме е човек? Аз съм делото на това момиче. Аз съм евангелски християнин до век. Страшен развратник. Бесовете. Нема ли наследство на обременено? Нема ли? Аз съм го видял с очите си. Започнахме да се молим за това дете, да се отрича от наследствените грехове, завърши си средно образование и сега е добре. Освободено е. Ама трябва да се махне този корен. Разберете. Идват у нас едно момиче и казва, моята хазайка не е приела, дала ми е квартира, не плащам квартира, не плащам консумативи, храни ме, пои ме, грижа ме като мое за дете. От време на време аз чувам в мен един властен глад. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайка. Вземи ножа и го заби в гърба на хазайка. Властен. Какво е това? Дух на убийство. Некой във вашия род да убивал хора, и дядо ми вижда. Дядо ми е бил чистач на партията. Партия осъжда някой на това, дядо му получава заповед и дядото отива и убива човек. И сега този дух на смърт е такова. Внучката. Внучката! Молихме се за нея, Господ я освободи, аз съм го разказвал, даже съм го описал. Тя я познава. Тя е болна, мъжа е болен, сина е болен, дъщеря е болен, снаха е болна и дед болен. И внуци болни, всичко. Отивам аз там, молиме се. Виждаме една плоча, отварна пред вратата и отваря се. И отдолу са сира на кръв. Мах да е, тук има кръвнина. Еми, баща ми е бил чистач на партия. Но тя не го приема, да както това му нече. Тя каза, почитам детко ми, но се отричам от делата му. Не ги одобрявам. Не одобрявам тия дела. Да се пролива човешка кръв. Тук тя, еми, аз какво съм виновна, еми, това е баща ми, аз моли да го запевам, еми, какво? Ами казваш, почитам баща ми, но се отричам от тия дела, които е извършил. От тая кръв, която е правил. Наскоро след това мъжа и почина и тя си отиде и не знам кое е станало вече с децата й. Наследствена обремененост. И ме срещат по трамвайте, по тролейте братята и казват,
А ти си говорил, бе, нема наследствено време. Това е Стария Завет. А това вика е Стария Завет. Братя и сестри, апостол му казва там, всеки друг грях, всеки друг грях е вън от телото. Но блудството, прелюбодейството е в тялото и човекът се осквернява. Но такива вика бяхте, но се покаяхте, но се очистихте, но се осветихте. Бягайте от този грях. Бягайте, защото е страшно разпространен напоследък. Даже се намирам в Божия храм, не мога да ви кажа какви хора са идвали при мене, пастири, които са обладани точно такива бесове. Аз ги разбирам, защото те са хубави мъже, красиви мъже, жените ги пожелават, сестрите, и ги атакуват точно сексуални бесове. Пред мен изповядат брати и сестри, редовно гледат порнография. Спрете, ще се събудите в ада. Заслужава ли си заради тия гнусоти да отидеш в ада да гориш и да се пържиш? Неколко пъти ми се казва, спри, аз ви го казах, спри да проповядаш наред, а проповядвай. Царувам Количев, че ми казва, царувам, че ми говори Господ на сън. Господи, какво да проповядвам? Откровението, 21 глава, 27 стих. И няма да влезе в него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъже, а само ония, които са записани в книгата на живота на Агнеца. И 22 глава, 15 стих. А отвън са псетата, магьосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. Проповядвай върху това, защото се върши, това се върши и се върши, за съжаление, в църквата. Върши се в църквата. И сега ние не можем да обвиняваме хората, знаете, аз знам какво ще ми отговорят хората. Доведаха една жена, хваната в самото дело на прелюбодеяние, Исус не е осъдил. Нали не е осъдил? Който от вас е безгрешен, да вземе камъка и да свърши. И какво се оказа? Имаше ли безгрешни? И това, ако стане днеска, ако стане днеска пред Александър Невски, или патриарха дойде и каже, който от вас тук е безгрешен, моля да хвърли камък. Кой ще хвърли камък? Ще има ли някой да хвърли камък? Някой лицемер може и да... А някой лицемер може, някой фалшив може да хвърли. Не може, ние сме поставени тук да предупреждаваме хората. Който е крал да спре, който е блудствал да спре, който е прелюбодействал да спре, който е лъгал да спре, да спре, защото... Ама не, те лъжат там по телевизията, бе. Те си лъжат, те си отговарят. Ето пише тук, че който лъже, няма да види лицето на Бога. И какво трябва ние да правим? Трябва да правим, да говорим истината. Трябва да правим това, което Господ казва. И така, ако някой човек между вас е брат и знаете, че прелюбодейства и блудства, трябва да го отстраните от вас. Ние не го отстраним. Аз знам за такива хора. При нас идваше един младеж и казва, аз се изповядам в православната църква, нали? Моята слабост са жените и не мога да се отърва от жените, харесват ми един 50-тен пастир, много хубав, красавец и той дойде при мен и казва, имам проблем, болен съм, моята слабост са жените, не мога да се отърва от жените. Защо? А той първият младеж казва, изповядвам се при православен свещеник и той ми даваше причастие и сега вече и не ми дава причастие. Извади ми там правилата на православната църква и казва, за блудство 6 години е питиме. 6 години няма да ти давам причастие и ти казвам да не взимаш причастие, докато се отървеш от този демон.
нали, на блудство. Викам, добре, момче, ожени се, вземи си една жена, живей си, щом не може да се въздържаш, тогава няма да бъде грах, тогава ще бъде благословение. Ама не, видали някаква жена, аз вика веднага, мислено я съвличам и обладан си от такъв демон. Не мога да бъда обладан от такъв демон. Да. Брат Петко ми изпрати един схимонах там, да говори за Сталин, величи го, велича го там, нали, но между другото аз и съм чел от други места, че Сталин 22-а година е криминализирал блудството, прелюбодейство, абортите. И за блудство, за прелюбодейство, за аборти в Русия имало наказание. Затвор или Сибир. И тогава са възстанали много учени от целия свят против Сталин. А той отговаря, за да се запази клетката на обществото. Клетката на обществото е семейство. Ето нещо Сталин е направил. И сега този схимонах говори какво е било тогава и само говори за Сталин. И по-надолу, като прочетах мненията на хората, някаква жена пише и казва, Боже упази Божия храм, вместо за Исуса Христа се проповядва за Сталин. Това между другото, че той е разбрал, че това падение на нацията, а това е станало. Вие знаете, че Съветския съюз беше на първо место в света по извънбрачни деца. България дели второ место с Франция. Не знам дали го знаете. България дели второ место в света заедно с Франция. В целия свят. По извънбрачни деца. Какво е това? Е, некои от тия от братовчедите, ромите, го правят нарочно. Нали? Не се регистрират, децата раждат, тя като самотна майка получава, нали, пари, дава ги на мъжа, той ги пие, бие, после тя се оплаква и така нататък. Но кой виновен? Тие в Народното събрание, защо са гласували такива закони? Защо са гласували? Той, който е бащата, трябва да поеме отговорност и да се грижи за това дете. Извън брачни деца и дигат юрунтия, тук пред Народното събрание, тия най-големите такива са, дигат такива юрами, ние сме самотни майки. Еми, самотни майки сте, защото хитрувате. И така, Господ несе церемони, когато трябва да защити семейство. Човек може да сгреши. И тук искам да ви кажа на една работа да ги съдим кой кой е сгрешил. В Долно Хамарци имаше, има де, това е жива и здрава. Това момиче се е влюбвал в един офицер. Там имаше офицер, има поделение и забременява от него. Той е лъже, че се оженят, но се оказа, че той е семен, има и деца. И тя, като разбира това, нали, казва, ще си рода детето, не ме интересува, не ме интересува. Тя си роди детето, отгледа си го, възпита си го, нали, отиде да работи някой учител, къде беше Велин Пелин. И един ден аз съм на село и там наседали жените на пейките и чувам, Святия Дух ми казва, иди кажи на ония жени там, дето са на пейката, че грехът е простен. А техните грехове не са простени, защото те си мислят, че са си скрив. И аз отивам и им казвам. Освен това, той е грех не е толкова голем, че тя е била излъгана. Тя си е отгледала детенцето. Тя е, ето, тя е наистина самотна майка. Това е самотна майка. Измамена, излъгана и тя се отгледала детенцето. И не се ожени, тя не се омъжи. Де, втори път мисля, че не се върне. Знам, ти знаеш, не се омъжи. Остана си така. Нейният грах е простен. Господ е милостив. Ама тия, които си мислят, че са вършили същите работи, нали, затова не имаме право да ги съдим. Такива като Дина и като други не имаме право. Даже ако може да им се помогне. Разбира се, тая е много малка глава, много е деликатна. И вижте каква е заповедта.
ако знаете, че некои християни, не блудник или прелюбодеец, да не ядете с него хляб. Да не ядете с него хляб. Съжалявам, трябва да го кажа и това, че на времето покойният пастир казва, една много духовна сестра, ама много беше вика активна там на Бачо Киро. Покани ме от тях на гости. Не, обратно е било. Аз я поканих на гости. Беше вика през зимата. И аз си казах, влез в кола и си там в коридора и се съвличай. Но тя вика се обажда там от спалната ли, от къде се обадила. Ами аз се съвлекох. И кога отидам, тя се влека чисто гол. Много духовно вика. Вика, ще настинеш, облечай се, махай се. Вика, казвам при мен, изповядам ти го пред тебе. Това беше една много духовна, вика сестра. Вие разбирате ли, че много духовните могат да са отишли някъде, дето да ги е завъртял някакъв дух. И какво да правиш? И какво правиш, викам с тая сестра? Еми отбягваме. Е, грешиш, трябва да и се помогне. Трябва да и се каже. Сестро, искаш ли да бъдеш освободен от този демон? Искаш ли? Искам. Молиме се, казвам ви, идва един брат, разведе се, дойде и вика, не мога да устоя на бесовете, не мога да устоя на сексуалните демони. Моля ти се да прави нещо. Добре, ще се молим. Почнахме, молихме се, викам, застани в пост, села, ще се молиме. Дойде след един месец, той ще остана неженен. Вика, свободен съм. Не ме интересува жените. Бог ме освободи. Не ме интересува. Бог освобода. Бог освобода и жените, и мъжете. Но тук казва такъв, ако знаете, иначе бихме, трябва да напуснем и пияници, а не може, трябва да говорим и с пияници, трябва да им проповядваме, трябва. Но ако некой е брат и се напива всеки ден и се кара и се бие с жена си и ние му говорим един път, два пъти, трети път. Но имаше един такъв, не пияница, ама в Самоков. Жена му се оплакваше, че той я бие. И аз си казвам, сега, послушай, като си отидеш до вечера, или след обед, сготви му любимото ядене. И когато си дойде пиян, посрещни го, усмехни му се и кази, Иване, пинал си си да си ми жив и здрав, заповядай, вечерата е готова. Да видим какво ще се случи. Отивам аз следващия месец, всеки първа неделя, когато и да проповядам в 50-та църква, и той мъж там в църквата и казва, днеска на обед си у мен на гост. Имаше една стара Петя, аз пък много обичах риба, дали там от Искъра хващаха риба, пържиха ми риба на обед. Ама рибата е готова. Не, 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 никаква риба, ще дойде с нея. Отивам аз с него, вика, жена, отиде там да се готвиш обеда. Той вика, лава в кола, седнахме там и казвам. Да ти разкажа моята история. Много бех ядосан на жена ми, че ходи при тия сектанти, при тия евангелисти. И като дойде оттам, аз се напия и боя е сигурен. Обаче, един ден вика, отпара вратата, тя ми се хили, вика, насреща, вика, еми Иване, финал си си, ама да ти е сладко, да си жив и здрав, заповядай, вечерата е готова. И аз казвам, кой? Аз да съм пиян. И като замахна да ги удара обаче, виката ме хванаха две ръце, и за краката, вика, ме хванаха и аз в коридора направих, вика, шпагала. И изтрезнех. И махнах. Ама това, вика, което ти говоря сега, да не вземеш да го кажеш. Вика, само на тебе го казвам. Само на тебе. Другата неделя викам, жено,
Ваня се казва. Ваня, айде да ме водиш при твоите сектанти. Искам да отида да ги бия тия сектанти. И така Иван повярва и сега проповядва там и селата и около Царо. Не със зло. Не със зло. Пинал си, напил си се, еми да си ми жив и здрав, ти си моя съпруг, какво сега? Пак си се напухал и той се извърти сама. Той е начинът. И сега да бегаме ли от Иван? Нема да бегаме. Той си ходи, повярва сина му, повярва дъщеря му, повярва зет му. Всички са в църква. Бог да ги благослови. Това е начинът. Същото е с грабители, същото е с користолюбци. Трябва да говорим с тях, трябва да им кажем, трябва да внимават с идолослужители. Трябва да виждате, това е идолослужение. Той е идвал най-малко 10 пъти при мен да ме обещава да отида да лежа на тия камъчета. Некакви християни са дошли от Южна Корея, много духовни. И има някакви камъчета лежат на тях и те излъчват енергии и вика, бе, брат, бе, не само един, само един лев на 45 минути, бе. Един час лежиш така, бе, един лев, бе, един лев сам. Един лев. И сега, като го пъйте, голя ден, а килимче купи ли си? Еми, купи го, 1000 лева за едно килимче. И толкова се срина, толкова се разболе, сега го видите, че като не може християнино да уповаваш на камъчета, на килимчета, не може, разберете ме. Не може. Нали Бог му открил, че нали, там на килимчета ще го изцели, после ще стане велик евангелизатор. Нема да стане велик. Вижте на какво държе. Той каза, че го изхвърли обратно. Моля? Той каза, че го изхвърли. И той го изхвърли, ама резултата какъв? Не се знае. Какъв е резултата, като го изхвърли? Е, това е. Това килимче е идол. Не може килимчето да те изцели. Господ изцелява. Ама не е билката ли? Повтарям го да знаете. Преди много години имах сън, че разговарям с Господ Исус Христос. На Раковска и Дондуко, пред опера. И той ми казва, окултните групи на дановистите и окултистите ще бъдат употребени от черния Карл в последно време. Господи, който е черен Карл? Дявола. Окултните групи с билки, с камъчета, с биоенери се употребяват от черния кал. Той го предава. Внимавайте, внимавайте, много е разпространено и целият свят точно това фалшиво учение. Кое е това фалшиво учение? Усещате ли? С махалото се открива... Радиестезия. Радиестезия. Открива се коя билка и кое лекарство да се пие. Брат имаше ни подсказа. И кое е това учение? Хомеопатия. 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 Те сигурно ми се сърдат. Детето на... има проблеми на... и другото. Аз отивам. Нали, зет мое беше тогава народен представител. Посещахме, много си го хората, нагостихме, вечеряхме. И детето има проблем. И аз ги питам. Абе, това дете давата ми хомеопатична. Ми разбира се ли? Ами то в Европа има клиники по хомеопатична. Ама там е проблема на детето. Не, това не е верно. Това не е верно. Отивам в другия му зет. Другата му дъщеря. Давате ли на... давате му хубаво? Разбира се, че му дава. От там са проблемите на ти. Пищи нощно време, неспокойно. Нема да се оправиш. Ама ти откъде знаеш, бе, брат Петър? Ама аз откъде знам?
Господ ми открива, че хората, които взимат хомеопатични лекарства, децата им ще превъртат. Разберете го, бе, хора! Мен какво ме боли? Аз ви казвам да се свестите и да се опомните и да не им давате такива лекарства. За тук дойде моята лекуваща лекарка. Молихме се за нея. И аз отивам при нея да ми нещо не знам какво вежда, да захартали, за какво да ми провери така. А искаш ли да ти изпиша хомеопатични лекарства? А викам, ти си християнка, бе, как хомеопатични лекарства? Ама не, само те питам. Не може, разберете, християни. Е, толкова дебела книга, толкова дебела е, може би, 1000 страници или 2000 страници. Хомеопатия ми я подариха. И като отворих вътре и започнах да чета, лекарите се чудят. Как има? Въртат махало. И един картон са написали лекарствата и питат духа. За тая болест какво лекарство трябва? Завъртат махалото, махалото се върти и отиват точно до лекарството, което лекарите знаят, че то помага. Точно до лекарството. И пише там тая книга. От 100 опита махалото показа точно 100 точни резултат. И оттам започва вече хомеопатията. И тази хомеопатия има си клиники в Европа, Германия, не знам къде, и пълнат децата с чрез тия лекарства ги натоварват с тия паднали ангели, защото натоварването става от телевизията, натоварването става от рапи рок музиките, натоварване става от всеки окултен грях. И какво казва тук апостол Павел за тия идолослужители? Ние питаме, имате ли дискове от рап и рок музики? Имаме! Сестро, изхвърлете дисковете. Няма да ги изхвърли. Димчо е свидетел. Няма да ги изхвърли. Що бе? Това е семейна реликва. Това е семейна реликва. Какво трябва да направя аз и Димчо? Чао! Не мога да ви поздравям повече. Това трябва да направя. Защото тия хора са братя и сестри и казват, не мога да ги изхвърлят. Това е семейна реликва. А тая семейна реликва се нарича идол. Идол. Рап и рок музики. Идол. Нали, казах ми случая за Юлиан, е видял там, некой му е предал някакъв клип, че китарата свири сама. Китариста се моли на дявола и му казва, сключвам завет с теб, да ме направиш велики китарист. Добре. И китарата почва да свири сама. И той става велики китарист. Какъв е това велики китарист? Идолопоклонник! Не го пускай в църквата. Идолопоклонник. Разбира се, може да имаме и други идоли. Постоянно за тия неща ни хулят, заплашват ни деня. Брат, пещера, отиваме, 4-5 пъти е бил много заедно. Имате ли книги на Петър Данов, на Ванга, на окултни бела, черна магия, други, а на там на Гепета Ванга, снимката на Ванга? Искаш ли да оздравееш? Искам. Ванга, Петър Данов, тия окултни книги, трябва да ги дадете на нас с Димчо, или вие да си ги изгорите, ние ви предлагаме ние да ги изгорим, защото Димчо има в работа там една скара е направил, да горе на такива окултни книги. Добре. Помолихме се за Иван, той се зачерви, усмихна се, стана, прегърна и чувствам се добре, много ми е добре, много съм добре. Вземахме ние книгите, те ни дадаха там кутии с бомбони, не знам какви беха там, доволни, радостни.
една известно време, нали, извинавай, че го казвам, ама ядосал се, уния дървовисти окултисти са дошли отново и са им казали, тия са фашисти, тия са, какви бехме още там, мракобесници, които учат хората да говорят книги, и да ми върнете книгата на Ванга и на Петър Данов. Добре, ама двама свещеници от Сливен са написали книги за Ванга и за Петър Данов. Кой е Петър Данов и кой е Ванга? И аз им ги пратих. Не, тия не ги искаме. Ами, тия свещениците ви казват кой е Ванга и кой е Петър Данов. Не ги искаме. И така, ние сме фашисти и мракобесни. Отиваме в Валентина, идваше тук. Какво беше в просперитета? Финансовия просперитет. Не може да си представите какви лъжи, дебели книги, които се проповядва финансовия просперитет. Абсолютни еретици. Мошени, направо мошени. Пише в тия книги, давам 1000 лева за Божието дело, да отида точно там, където трябва и да мине през пространството, да мине през Вселената, да ми се върнат 1000-кратно, да ми се върнат 1000-кратно. И така финансовия просперитет да дойде при мен. Пълно с книги, такива книги. И като ги четеме, се валихме за глава. Откъде са дошли тези книги? Кой ти ги даде? Ами, еди кой си пастир. Моя братовчет вика замина в Израел да проповядва финансовия просперитет. И какво стана? Ама евреите вика са го арестували и са го платили за хора. Вика мир на краставица, краставица ли ще продава? Вие техни ще ги лъжите, евреите. Крали са го в затвор. Ерес, ерес, финансово просперитет учение. Учение, с което заблуждават хората. Не има нищо против да просперират хората и духовно, и финансово, и всеки. Но самото това учение е пълно с лъжи. Пълно. И ние ги замахме тия книги, тя съгласи да ги изгориме. Изгорихме ги, обаче тя се обади там на някакъв за баща и приятел, който работи в затвора и сега да ни вкара с него в затвора, защото сме унищожили литература за финансовия просперитет. Сега да отидем с него в затвора. И ето сега, говоря ви, очистете домовете си. Очистете. И свърлете тия буклуци от домовете си. Защо? Защото това са идоли. Идоли. Книги, нали? Нямам нищо против. Аз ви казвам, Петромир го познава Панталей. Като го обладават песовете и почва да крещи, ама със страшен бик и глас. И баща му вика и хората викат, какво правим, синът и колите ли го? Еми има криза, ви. Има криза. Има криза. Дойде у нас, молиме се за него и аз виждам зад него един една черна сянка. И чувам, докато ни свърли книгата, доктор Фауст няма да бъде изцелен. А доктор Фауст учи в нашите средни училища и сега се учи. И аз съм учен. Доктор Фауст. Какво прави доктор Фауст? Вика дело. Да ви нас маги, вика дело. Няма такава книга, бе! Изпратени по почтата книгата с Димитър водопроводчика я накъсахме на парчета, пърлихме на контейнера. Петромир се обажда от Елена. Свободен съм. Разбирате ли? Една книга. Сега познавате, нали? Една сестра, аз съм го казвал, да не я повтарам, тя сърди. Има проблеми. Има проблеми, молим се, има проблеми. И я виждам гръб. Стои пред мен в гръб и държи една толкова голема картина. И чувам, докато не изсвърли от дома си портрета на този диктатор Сталин, няма да бъде освободен.
Разберете. И сега по телевизията, по интернет, величава Сталин до небесата. Бог го нарече диктатор. Докато не го изсвърне. Те ще се научат сигурно. Една сестра тежко болна. Отивам да се моля, нейната дъщеря е жена на евангелски пастир в Божия църква. Отивам аз от тей да се помолим за майка. Обаче, нямах тогава, нямаше такива телефони. Бех се оговорил с някакви хора да отидем в някакъв дом да се молиме за болен човек. И казвам, може ли да се обажда, да използвам телефона ми, да се обажда на тия хора да ги предупредят, че ще закъснея. И тя изтича да отиде да вземе телефона, обаче баща е пана за ръката и казва, не. Да отиде в спалнята да се обади по телефона. Отивам аз в спалнята, да се обади по телефона и гледам. Спалнята и също спалнята е толкова голем портрет на другаря спалнята. Това е жената на пастира. И баща е казал, не се чуди. Не се чуди. Аз съм сталинист. И ще си умра. Сталин какъв е в този дом? Идол. Същото е. Дали е Сталин, дали е Хитлер, дали е Мао. Дали е Мао, ето той е лето тук и два. Павло. На напача му казвам, мани го това Мао, Мао е толкова Мао. Абе изсвърли го от къща и изгори го това. 70 милиона е избил. 70 милиона. Това не се знае. Не се говори. Защо не се говори? Защо народа не знае? Сталин го е научил, пускаш затворниците и им казваш. Бандити, затворници и им казваш. Вие ще станете министри, нали? Управници, управители на Китай. Нали? И Китай е ваш. И след тях започва да избива интелигенцията, който какъв е и 70 милиона си. И след това Сталин му казва, като вземете властта, тия дето са избивали люди и те ги ликвидират. Това е. Това е великия Мао. И сега това великия Мао му седи на Красимир в къща и свърли го бе това. Какво е това? Идол. Идол. Чингис хан. 50 милиона е избил Чингис хан. 50 милиона. Чингис хан е велика работа. И какво му е велико? И си му дали Чингис хан. Извинявам се, един християнин го върнам с ето тук на това, че ги варам. Вижда ти знаеш кой е това. Как бе, той се е борил за свободата на народите. Освен това, други идоли, книги, Хемингуей, Шолохов, Джек Лондон, Пенио Пенет. Все самоубийци. Що беше това нашия? Пенио Пенет. Микел Милев. Веселин Андреев. Последен. Какви са тия писатели? Какви са? Ми самоубийци. Те завършиха живота си със самоубийство. Пей Вяров и той, нали, не се е уцелил, ама пак се е стрелял. Какви са тия хора? Те са се самоубили. Петя Добарова. И тия руските там, какви беха? Еселин? Александър. И другите. Маяковски. Маяковски. И той се самоуби. И ги величаят. Какви са? Идоли. Идоли. Не може Шолохов да ставаш това Шолохов, нали? Разорал. Тихия дом. Големите работи. Ма те са обладани тия хора. И това са идоли. Абе очистете си къщите, бе хора. Очистете си. Тия неща ни носят проклетия. Ама ние трябва да знаем. Ама за кого трябва да знаем? Бягайте от идолите. Бягайте. Не ги величайте и бягайте. Така трябва да постъпваме с такива хора. Ако искате, дръжте си ги. Дръжте си ги у вас. Аз ви казах в събота. Отиваме с Димчо да ви каже той.
отиваме в Сашка да се молиме за сина й. Той лежи на леглото, е един толкова голем череп и кости отдолу. Череп и кости. Али аз имам откровение, директно от Святия Дух. Всеки, който носи върху тялото си череп и кости, върху дрехите си, върху обувките си, върху дома си, отваря врата за тялото и за дома си на дух на смърт. Дух на смърт. Абе, Саша, какво е това отдяло, бе? Виса тия черепи, бе, видите, той е мола. Това е символ на смъртта, бе. Не, не, вика, не е символ на смъртта. Това е, вика, какво беше? Пиратология. А? Пиратология. Еме, пиратите. Знамето на пиратите. Да. Знамето на пиратите. И хората... Какво е това? Ми идоле. Идоле. И свърлят образа на Исус Христос и слагат череп и кости. И слагат череп и кости. Това ги казвам, за да може да се свестиме и да се опомним и да не внасяте тия проклетии в домовете си. И така, користолюбци, грабители, идолослужители, какво да правим с тях? Трябва да им кажем, братя, не пипайте, това не носи благословение. Не пипайте чуждото, това не носи благословение. Но, пак ви повтарям, голяма част от днешните християни са обладани от сексуални демони, сексуални бесове. Там им е проблема. И те не могат да го признават. Еми то, защото четат професор Филенов и той има секса и какво беше там. Секс и сексуалност. Има някаква книга, но някакъв сега е поснал от Пловдив Лин. А секса, човека и Бог. Значи секса на първо место, човека на второ и Бог на трето место. Да. Секса е благословена от Бога и това е най-големото щастие, което Бог е дал на човека. Секса. Това го казва пастир. И къде бута младите? Къде ги бута? Бог е благословил секса в семейството, но разврата не го е благословил. Не го е благословил. Ние виждаме и аз ви казвам, ето Димчо е свидетел, за хората, които са болни от рак на гениталите. Изневери на мъжа си? Да. Изневери на жена си? Да. Изневери. Оттам е дошъл рака. Демона на рака. Изневери. Само това ги питаме и оттам върви. Оттам на там, знаете какво става по-натам. Разбира се, ние няма да предаваме хората на Сатана, за да спасат душите им, но призоваваме ония, които продължават да гледат порнография, да спрат, защото ще бъдат обладани от такива бесове. Доколкото ми е известно, имам информация, производителите на порнография са окултисти. Те освен, че вършат тия гнусоти, те и кълнат и призовават бесове, сексуални бесове, хората, които гледат тия техни произведения, да бъдат обладани от сексуални бесове. И Дейвид Уилкерсън казва, през екрана в домовете ви ще нахалтат неканени гости и няма да може да ги изгони. Спрете с порнографията, спрете! И бягайте! По време на COVID-кризата в България гледането на порно се е увеличило многократно, защото хората са си вкъщи и гледат непрекъснато. Еми, гледат, нали? Какви бяха там? Те и гледат, и деца гледат вече. Това са го изпадали пред мен хора, които са възрастни, и съм ги питал. Гледала ли си порно? Да, когато бех малка. Е, как когато беше малка? Еми, татко вика нощно време, пускаше такива касети, имало тогава, нали, нема дискове касети, и аз се скривих, вика, и се правя на запала и гледам.
Баща гледа и тя гледа. Баща гледа и детето гледа. Гледа. Освен това има 8 жертви на домашно насилие, даже може би и повече. Така, това е заради коронавируса. Тая глава е малка, но ни предупреждава Господ да се свестим, да се опомним и да се събудим и да бегаме от греха и да не се снушавате с такива хора, които са обладани от такива грехове. Говоря в църквата, говоря истина. Един ден, един молитвен мусла беше, вторник беше в църквата света, църквата на Бачкиро. Пристигна една много красива мадама, само с сутиен и с едни такива прашки, им казват синари, не ги я знам как са. Гола, чисто гола по пътеката и застана пред амбула. И баба Мара Димова отиде там при нея, отиде при нея и казва, като вземе една пръчка да те нажоля, мръснице такава си дошла да оскверняваш Божия дом. Вън! Тя си смя, усмихна си, айде, излезе из вратата. Идва баба Мара, седа до мен. Ето, какво? Святия Дух ми говори. Какво ти говори? Дух с пръчка не излиза. Дух с пръчка не излиза. Тя е обладана. Но може и да е пратено там. Специално в църквата. Това съм го видял, ето го говоря ви го пред Бога. Каква е била тая жена, не знам. Но за мен, според мен е била изпратена там. Да провокира. Да провокира хората, нали да провокира църквата. Затова питам сестрите, как се обличате? Така ли както се обличала Дева Мария? Така ли както се обличали светите жени? Така ли както се обличала Сара или някой друг? Или малко по-различно? Ама сега модата е друга. Модата е друга, но модата пак може модерен да бъдеш, красиво облечен и да не си разголен, да не си за съблазна. Защо? Защото ще гориш в ада. Пише Исус, казва, ако съблазниш един от тия малките, ако го съблазниш, ще по-добре е да ти вържат един воденичен камък на врата и да те пърнят в огнено езеро, в морето. По-добре е, по-добре е. Ако те съблазня, ръката отсече. По-добре е, по-добре е, отколкото да отидеш с две ръце в гената огнена. По-добре. Толкова е опасно, са опасни съблазни. Прелюбодейката има някъде причели в Исус и Сираков. Съблазнява и погубва най-ценните души. Запомнете го това. Прелюбодейките погубват най-ценните души. Защото са употребявани от този дух на прелюбодейство. Те съсипат ценните души. Тех не ги интересуват тия техните приятели. И затова внимавайте, вие сте ценни души с скъпа цена сте купени. С много скъпа цена сте купени. Да пренебрегнеш вечния живот, спасението за едно удоволствие, за едно прелюбодейство, за един миг на лъжливо удоволствие. Жената разболява се от спин, от едно смъщение. Еми, и това ме посеща тук. Дойде една жена от дома, млада, хубава жена, и започва да плаче. Плака, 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 плака. Хълца плаче, хълце плаче. Кажи ми се, какво е станало? Само един път съм изневерила на мъжа ми.
Само един. Но тази вяра се разболях аз от спин. Мъжа ми е болен от спин. И родих дете болно от спин. Само един. Плака. Молихме се за нея и тази спин. Бог е казва, може ли да няма спин? Може. Условието е само едно. Един мъж за една жена. Няма спин. Един мъж за една жена няма спин. Така е. И затова ги говориме тия неща, за да бягайте Лот за живота си. Бягайте, защото последно време тия бесове ще нападат хората. Нападат децата. Да. Нападат малки деца. Да. А вчера едно дете на 12 години е казало на баба си, това дете е отлично, отличничка. Свири на пиано, свири на китара много хубаво, участва в хвалението на църквата. Нали? Хвалението му, свири на пиано, на китара, пее много добре, учи езици. Мисля, че английски много добре знае вече, на 12 години. И е казало на баба си преди 2 дена. Баба, изобщо не ми се живее. Изобщо не ми се живее. 12 годишно. Но, знаете ли кой е направил нейния баща? Нейния баща е постил и се е молил Петър Белев да умре. Разбрахте ли? Аз ще постя и ще се моля Петър Белев да умре. На кого се моля? Не знам на кого си. Той е християнин, той е активист в църквата. Той е активист в църквата. А няма ли опасност той да умре? Не му желая. Не му желая, но е страшно да не би детето му да умре. Детето му не иска да живе. Да не би то да си отиде. Аз ще се моля, вика, казал е на тъщата, т.е. на тая жена, на която детето казва, че не му се живее. Той е казал на нея. Ще видите, че Петър Велев ще умре. Е, какво ще стане като умре? Той какъв ще стане? Ангел. А той няма ли да умре? Некой, който се е родил на тази земя, няма ли да умре? Ама няма да стане, когато той каже, а когато Бог каже. Когато Господ каже. И много други хора са се молили аз да умра, па некои от тях са си заминали. Но казвам ви тия работи, защото не може да избираме ние от Евангелието само това, което ни харесва, което ни е приятно, което поради греха страда тоя народ. И повтарям и съм им омръзнал на хората това, което чух, като глас от много води. Когато твой глас загърмя в небето, хората попадаха по земята. Всичко попада по земята, като загърмя в небето. И той глас каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И сега, корона 19, корона 20, дай Боже да не има 20. Нали? Да не има 20, 19 век, 20 век. Да, дай Боже да няма, но ще очиста земята от това извъртено и нечестиво поколение. Сега имах един сън, много интересен, че по улиците на град София има манифестация. Манифестация от червени коне. Ризи и червени коне. Можете да си изтълпувате. От откровение. От откровение. От откровение. Улиците на София върват стада от червени ризи коне. Така че оная сестра, дето е видяла черен кон в София, черният е символ на анархията. Но червения кон и рижия кон вдигат мира от земята. Това е коня на революцията. На революциите и на вдигането на мира от. Така че може да се вдигне мира от София.
искам да ви кажа нещо. Близки хора, на които имам доверие, се обадих от Америка и казах, тук в Америка масово хората купуват оръжие. Да. И се запасяват масово с продукти, с консерви, с сухари. Очакваме в Америка революция. Това са ми го казали, това ви го предам. Молете се за нашите брати и сестри в Америка. Те искат да си дойдат, искат да се връщат в България. Масово купуват оръжие и се запасяват с храни. Предполагат, че нещо ще става там. Ние какво може да направим, Господи, да не стане, да не се избиват в Америка, да не убият нашите брати и сестри, българи, па и американци, наши брати и сестри, има там милиони, милиони наши брати и сестри христи, за които християни, за които Исус е умрял. Исус е умрял там за тия хора. Стане ли революция, знаете какво ще стане. Да не бъде. Но още не е дошъл. Се застъпва, там има закон за носене на оръжие за защита. Добре, брат, но хората на президента не иска да го отмени. Свободна покупка на оръжие за защита. Масово купуват оръжие. Да, и не иска да го отмени. Предадоха се, аз това ми го предавам. Заради оръжие и никакъв. Тук също има магазини за оръжие. Имам режима много специално. Режима е, трябва да си военен, трябва да си полицай, трябва да си обучен, да знаеш как да го употребяваш. Но ние сме свидетели на едно момченце, което 16 години не може да ходи в училище, защото се изпуска по малки голяма година. И като ти на училище се връща, посрамен, отиваме ние там и питаме, бащата, какво работиш? Имам магазин за оръжие. Може ли да се откажеш от тази професия? Може. Отказа се. Може ли да видим какви книги имате тук в библиотеката? Може. Две чанти с книги. И свърлите всичко. Детето ми да се оправи. Напусна магазина, стана охрана в една банка. Детето му се оправи, ходи му учиш. Бабата му се вържа, брат Петър, да сте живи и здрави, момченцето е живо и здраво. Обаче какво направи бащата? Промяна на ума. Промяна на ума, промени. Зараза оръжие. Затова това оръжие. Много години, т.е. когато станаха промените, преди колко? Преди 20? Преди 30 години ли станаха? 30. Само едно поле. Ние се молим. Господи, благослови България, благослови сегато демокрация, сега България, братство, равенство, демокрация. Благослови ни, Господи! И виждам едно огромно поле, пълно с жени, с черни дрехи и черни забратки. И чувам от небето глас. Как да ви благословя, като мъжете и синовете на тия жени са избити с българско оръжие? Оно там да се вдаве. И когато говориме, управниците казват, ма ние им ги продаваме, вика, не да се избиват, а да се пазят. А и някои хора ми казаха, че в някои градове са били задължени студенти, бригадири, чиновници да ходят в оръжейните затвори и да работят, да произвеждат патрони и оръжие. Задължени. И една вчера една жена ми каза, моята майка е ходила там и е произвеждала оръжие. Разбирате ли? Господ е милостив. И ние разчитаме на Неговата милост. Ами купуват си оръжие хората, какво да ги правим, ама ние също плащаме. При Бога нещата не са така. Ми ние им ги даваме да се пазят, ама те защо се трепат?
Нали ти там гледа снимки, на които пише Made in България, на сандъци с оръжие, които... Ама тия сандъци с оръжие бяха в тая, на тия на Исламска държава. Да, точно. На Исламска държава са продавали сандъци с оръжие. И сега какво направим ние? Еми, не можем да ги съдим, не е наша работа. Не можем и да ги оправдавам. Защото също не е моя работа да ги оправдавам. Но аз казвам това, което чувам и виждам. Как да ви благословя, българи? Синовете им и мъжете им са избити с българско оръжие. И цяла Африка. Как да ви благословя? Как да стане да ни благостои? Да се върнем от лошите си пъти. Нали, да се върнем. Казваше, че един завод произвежда една линия за Ирак, другата за Иран. Едната за Иран на времето беше, имаше война между Ирак и Иран. Едната работеше за Иран, другата за Ирак. Контейнерите. И така, сега продължаваме да се молиме за много хора, които имат тежки проблеми. Нали аз ви обещах да разгледаме качествата на духовните и на плътските християни, но виждам, че усетих в събота, че ви е досадно малко, много, няма нужда да го разглеждаме. Вие не сте малки деца, знаете кои са качествата на духовните християни, знаете и кои са качествата на плътските християни. И така ще продължим да си разглеждаме Библията, защото апостол Павел казва: не искам да знаете повече от Писанието. Повече от това Писание не искам да знаете, защото ако много знаете, почвате да философствате и знаете какво става, като почнем да знаеме, почваме да се препираме, да доказваме и в това препиране се губи благодата. Добре. Тия въпроси се отклоняваме и се губи благодата. Нали, не ми се сърди. Не ти се сърди. Но и в Словото ти каза всички души са мои. Да, това как пише в Езекиил. А тия души, които горят в огненото езеро, негови. Сигурно са негови, що пише в Езекиил. А Исус казва как робе ехидни, никак ще избегате от осъждението в гената огна. Тие, които ще бъдат в гената огна на неговица. А вие сте от баща дявола. На кой? Нали? Вие сме Авраамов. Вие си мислите, че сте Авраамов. Искам да ти кажа тия въпроси, които ми ги задаваш сега, за това, за това, както и в съдата, се проповядват в адвентата църква. Ако искаш, иди там, те ще ги обяснат. А, не искам там. Ама там те обясняват, че всички души са Божи. И когато човек умре, той спи и душите спът. И в деня на възкресението, всички престъпници, убийци, предатели, всички ще възкръснат. И всички ще бъдат приети от Бога, защото Бог е любов. Включително и Юда Симонов и Искариот. Включително и неговата душа е Божия и Бог ще им прости. Колко хубаво Евангелие. Може да си правиш какво си искаш, може да убиваш, да крадеш, да вършиш гнусоти и спиш, спиш и оп, събужда се и се отваш в рая. Обаче, нали пише, че едни възкръсват за осъждение, други за благословение. И какво казва 21 глава там в Откровение? И които не се намериха имената им, къде отидат? В огненото езеро. Затова ти казвам, че задаваш въпроси, които са за адвентистката църква. Там ще ти го обяснат. Точно така ще ти кажа, че всички човеци, включително Юда Искариотски, отидат в небето. Защото всички души принадлежат на Бога и Бог е много милостив и Той ще им прости. Брат Петре, прощавай. И сега ме изслушай да ги питам тия адвентисти и тия, ако са ти приятели, ги попитай. Спи ли душата на бедния Лазар?
Умря Лазар и къде отиде? В лоното на Авраам. Спи ли? Душата на богаташа беше отнесен в къде? На мъки. Спеше ли там на мъките? Не. Спеше ли? Ми лъжа. Еми това са лъжи. Това са лъжи. Разбирай, разбери ме, че много хитро действа този дух тук да се ограби благодата. Това ти казвам. Извинявай. Да, Петра, и три прощава и спираме. Искам да прослава Бог. Спирай, прослави Бог. А в събота писах без име, моля Господ да ми прости всички грехове проклети и да ме осъди дух на прибързаност и на забравливост. Мисля, че ключовете са ми загубени. И ми чувам глас, че не бой се, скоро ключите в ръката, когато аз изпитам духа. И вчера колата ми е паркирана отвънка, тя е за ремонт. Багажника съм служил някои неща и там съм разбрал нещо и гледа ключата пъхраля между багажника и покрива на купето. Слава на Господ Исус Христос! И се намери ключа. Слава на Бога! Просто ги намерих, ама след като се помолихме в събота. Славата е на Бога! Това е! Аз много пъти разбувал нещо по-може, както сме разбрали. Ама сега има едно момче, което се е загубил, Давид, да се молим за него да се намери. Давид да се намери, къде е? До 27 марта изчезнал и го няма. И от един ден имаше предавено по телевизията, че много момчета и момичета са изчезнали. Полицията ги търси и ги няма. Да не ги продават някъде. Ами нещо става. Сега ще ви кажа един случай с моите ученики. Идва дома у нас един мъж и казва: Брат Петре, за първ път ти виждам, но ми се струва, че некъде съм те виждал. Може ли да ми дадеш твои снимки, когато си бил по-млад? И аз му дадах албума, той отвори албума. Отваря албума. Ами ние тук с тебе сме на една и съща снимка. Това съм аз, това си ти. Нали? Били сме ученици и сме участвали в неки състезания средношколски на Витоша. Скиори сме били, снимали сме си. С ски там и сме участвали в един и същи отбор. С един и същи екип. Георги се казва. Ти от кой клас беше, от еди кой, аз бех от другия клас. За кво си съм дошъл? Моята внучка, показа ми снимка, много хубаво момиче, много красиво момиче. Замислям за работа в Гърция. Замислям за работа в Гърция. И след един месец си дойде. Дойде си цялата измъчена в рани, може да се прави. Но, моята внучка знаеше гръцки език перфектно. Но, решила да не казва, че знае гръцки език. И когато ги събира там да работят, двама мъже си говорят и си говорят на гръцки, разбира се. И си говорят за нея и за още няколко момичета, че ще им предложат много хубава работа. И после ти си на кол. И тя разбира, че тия момичета, какво ще стане те? Тия хубави момичета, какво ще стане? Ще ги продаде. Ще ги продаде и ще отидат некъде по хотелите да проституират. В Александрия, на пристанището, имаше много красиви такива египтянки. Много красиви. Те са много красиви. Млади момичета на 18-20 години. И моят търговски представител ми казва: знаеш ли какво става сега? Родителите ги продават. Продават ги.
а те се омъжват, нали, за либийци в Либия. Богати либийци идват тук с Пежота, с Мерцедеси и си имат цена. Купуват се момичета. Но по-надолу има един кораб, ги чака, качват ги на кораба, далечния изток, в публичните домове. Тия деца заминават там. Сега казвам ви това, защото доведоха две момичета при мен в хотела. Хотелиера и ми превежда там. Вика, искаш ли да ги купиш тия две момичета? Викам, какво ще ги правя? Ми се ожениш за тях. Е, как ще взема? За две ли ще се ожена? Викам, те имат право. Питай ги, няма ли да се карате? Дете да ми станете жени. И те викат, те отговарят. Не, не, не. Не, няма да се кара. Възможно е да става с тия момичета, показват ги по телевизията и чезнали. Молихме се за едно момиче, майката дойде на дружба, бехме тогава. Не знам, някой помни. Донесе снимката и ги зададе. Моята дъщеря е чезнала, 18 годишна момиче. От младост 3. Молихме се и нейната дъщеря се завърна след около 1-2 месеца. И казва, както си е вървела под претвара, спира една особена кола, дъпва я и вкарва вътре. И я завеждат некъде какво е ставало и тя казва на майка си. До тук, по-натам не ме разбирай, защото ще ме гръмнат и мене и тебе. Но благодаря ви към Бога, че детето ми се върна. Какво е станало с тия хора, да са го върнали това момиче, аз не знам. Но да се молиме пък и за това момче Давид, Господа смили, той е 22 годишен. Господа се смили над него. Ми обещах, нали, че ще се молиме за тия хора по този списък, но списъка го забравих на масата и така че няма да се молиме. Но Господ не знае. Господ ги знае. Всички имена и всички така. Добре, брат Христо, извинявай. Извинявай за въпросите. Моля ми се, да. Може. Независимо от всичко, независимо от егенето ми. Моля Господ да коригира тия недостатъци на характера ми. Прибързаност. Мълчи. Прибързаност. Виж как ми пречи. Да. Прибързаност, забравливост, немърливост и несъобразително сега с тебе нето говоря. Колко години си? 73 карам. О, 73. Млад си още, да има, минеш ли седмицата. Ама искам в остатъка. Брат Петре, слушай сега. След седмицата почва се забравя. Чакате на жена събранието, обаче мисля, че те иска така. Остатъка в нито месеца, които Господи е дал, да ги живеем така с мир, с радост, с разбирателство. Моли се, брат Христо, ще се молим. Аз се моля, обаче го представя ми събранието, което иска да бъде. Прибързам. И за моя крайен брат и снаха, зле е това. Само милост, нищо повече. Милост, Господ. Мило. За братята, роднините, сега. Нема нужда да ги изброявам един по един, защото Господ ги знае. Моля, аз като го представям, то отива. Ти го представяш и Господ го чува. Добре. А други нужди има ли? Сериозни нужди. И за България. За брат Мирослав. За брат Мирослав да се молим. Че сложили са му вече това... Дето ще му наливат. Ще му наливат това. Отровите или... Да, добре. И да се изправим. Господи, слава да бъде името ти. Ето, тая пета глава е сериозно предупреждение. Както към коринтяните, така и към над българите, пък и за всички християни по лицето на целия свят. Алилуя! Ти искаш твой народ да бъде свят народ. Амин. Ти казваш, бъдете ми святи люди, защото и аз съм свят. Алилуя. Не можем и да се валяме в калта, като мръсни свине и като кучета да тичаме на бълбоча и след това да искаме да бъдем в твоето присъствие. Аз ти благодаря, че преди много години ти ми говори и ми показа твоят ангел, който ми каза, не мога да присъствам там,
където има грях. Грехът смърди. И затова те молиме, Господи, да помним това предупреждение. Аз вярвам, че това предупреждение ти ми го даде от Бога. Амин. И затова те молиме, пази ни от греха, помогни ни да се пазим. Но и ти ни пази, изобличавай. Защото знаеме, че там където има грях, там е дявол. Сам не е ангел, а ангела завръща главата си, да не гледа гнусоти. И затова те молиме, Господи, помогни ни да свестим и да се опомним и да бъдем святи люди. Помогни ни да говорим за чисти неща, за святи неща. Съжалявам за тия неща, които трябваше да се кажат тук. Но аз те моля за тия братя, да им дадеш сили. За недялко, за другите, които, Господи, не могат да се откажат от порнографията, сили им дай. Ако трябва да чупят монитора или телевизора, но да не погинат душите им и да не горят във вечния огън заради гнусоти. Ние те молиме за тия, които не могат да се отърват от дисковете на рап и рап музиката. Сили им дай да ги свърлят от домовете си. Сили дай на ония, които ето вчера пак Хари Потър гърмат по телевизията и зарибяват младите. Има ли Хари Потър в домовете на християните? Дай им, Господи, белег знак да ги свърлят от домовете си и магиоснически гнусоти. Милост, Господи, за народа ни. Помогни ни и ние да изфърлиме това, което е мерзост пред лицето ти от домовете си, да очистим домовете си от това, което е крадено, което е фалшиво, което е лъжливо и да се очистят и отцветят домовете ни, защото вярвам, че идват дни на жестоки изпитания за цялата вселена. И всяко нечестие ще бъде изгорено, защото освен, че си Бог, на любовта ти си огън, който пояжда. Да не ни поядеш, Господи, но да ни обгърне с любовта си и да ни изпълни с силата си. Алилуя! Помилвай ни, Господи! Молиме те за всичките тия нужди, които бяха написани на този списък и аз го забравих, но ти го знаеш. Всички да бъдат докоснати от Святия Дух. Молиме те за пълно божествено изцеление на брат Димчо. Благодариме ти за това изцеление, за това чудесно подобрение, но те молиме за съвършено изцеление. Молиме те за пълно изцеление на Бойка, за пълно изцеление на брат Ясен, за пълно изцеление на Владимир. Молиме те за децата на брат Николай, Емилия и Кристина, пълно изцеление. Молиме те за проблемите на сестра Боримира и нейните синове. Опази ги да не направят погрешна стъпка и после да се хапят. Помогни им да се свестят и да се опомнят. Господи, молиме те и за работата на сестра Йоанна. Ти благоволяваш това хората да работят. Ти казваш, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Искаш да си изкарваме прехраната с труд. Молиме те за сестра Русица, развържи я съвършено и освободи всяка атака на лукавия. Пълна победа и пълно изцеление и в нейния дом и род. Молиме те за всички твои люди, Господи, за Емилия и Лора, помилвай ги, благослови ги особено. За бащата на Лора доведи го до спасително покаяние. Молиме те, Господи, и за Румен, който е получил инсулт. Тук има една негова дреха. Ето, издигам тази дреха пред тебе и те моля да бъде осветена. Освети тази дреха. Освети тялото на Румен. И когато бъде облечена тази дреха, слез
святи души върху него. Изпълни го със силата си и изцери го, както другия румен изцери и цари и този румен. Да бъде здрав, да си кара и той колата, да ходи, да се радва на добро здраве. Благослови Иво и сестра Цонка и нейния дом и род. Благослови брат Панталей и сестра Теменушка и особено те моля за моя кръщелник Христо. Моля те за особена благодат към него, Господи, да го опазиш от този свят, да не погине душата му. Милост, Господи, за брат Тодор и неговата дъщеричка, пази ги от всяко зло и родините им. За брат Христо и неговия брат, довери го кръвния му брат от спасително покаяние, Панчо и неговия дом. Молиме те за малката бойка, за голямата бойка, за бойка, третата бойка на Костя тъщата. Развържи, Господи, и цари от всякакво зло. Господи, помилвай Владимир и дай му пълна победа и пълна свобода. Милост, Господи, за брат Иво и за неговия дом. Благослови него и сестра му и домът на сестра му. Сега те молиме за особено благоволение да покажеш към сестра Цецка и Васил и към техните синове, към Иво и към Антуанет. Господи, помогни му да се справи с тия финансови проблеми. Ако има неща, които трябва да се изхвърлят от домовете им и които им носят проклятие, дай им сила да ги изхвърлят и ги благослови. И ако има проклети, унищожи проклятията и замени ги с благословения. Слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Верка, молиме те за Симеон, молиме те за Първолета и Димитър, благослови ги, пази ги. Молиме те за нашия народ, опази България от катастрофални земетресения, бури, наводнения. Господи, опази народа ни от духа на анархията, от духа на революцията. Господи, дай мир и спокойствие в България. Молиме те, Господи, дай мир и спокойствие в България. Молиме те за нашите братя в Америка. Опази ги, Господи, ето там. Идва информация, че масово се купува оръжие. Масово се запасяват с консерви и с хранителни продукти и се очаква някаква революция. Това да не бъде. Той е демон на рижия кон, който дига мира от земята, да бъде смъмрен в Америка. Молиме те, Господи, и в България да бъде смъмрен. Всички ония, които вдигат мира, и във Франция, и по целия свят да бъдат смъмрени, Господи. Ние те молиме за мир в София, мир в България, мир в Америка, мир в Франция, мир в Израел, мир в Йерусалим. Слава да бъде на името ти. Мир в цяла Европа. Слава тебе. Молиме те, Господи, за тия народи, където много пострадаха от този коронавирус в Бразилия, в Чили, в Перу. Ето в Бразилия вече са над 100 000. Молиме те, Боже, смили се на тия народи. Ето, голяма част от тях са вярващи. Там се изучава вероучение в тия страни. Но явно има отстъпление от истината. Господи, Амазонка гори, молиме те, спри пожарите. Това ще нанесе поражение върху цялото земно кълбо. Молиме те и за нашите братя и сестри в Русия. Особено те молиме за братята и сестрите в Северна Корея, където само ако погледне към небето, вече бива обявяван като еретик и го преследват. Смири се
над нашите брати по целия свят, където ги избиват, където ги унижават, където ги преследват. Господи, ето аз бех наежен и настроен срещу египтяните. 67-ма година войната срещу Израел и благодаря ти, че ти ме прати в Египет, за да ме срещнеш с християни, с мои брата и сестри египтяни. И сега чувам, че в Кайро има църква от 70 000 души. Огромна катедрала от 70 000 души и те се молят и викат за мир и викат към Тебе, Господи, молиме Ти за промяна в Египет. Освободи Египет от духа на Антихриста. Чуй молитвите на тия 70 000 души, Господи. Научаваме, че там има 10 милиона християни. Чуй молитвите им, Господи, освободи ги от духа на Антихриста и на лъже пророка. Смили се и над нашите управници. Господи, вразуми ги. Дай мъдрост и знание и разбиране. Да спрат да разделят народа на парчета и да ги настройват едни срещу други. Моля те да изобличиш Твоя дух, който вилнее в душите им. Тая алчност за власт и за богатство и за слава. Благослови страната ни с мир, дай ни на време дъжд и слънце. Господи, не знам, спираш молитвата ми за градушките, може би идва наказание, но нека бъде Твоята воля. Ние те молиме да няма градушки, да не унищожават дърветата, плодовете, но нека бъде Твоята воля, слава да бъде небето Ти. Благослови нашите родини, помилвай. Пази ги, Господи, да не се отклоняват, тия, които не те познават, привлечи ги към себе Ти да те познаят. Смили се, Господи, над нашите родини. Милост за децата на България, милост за старците и възрастните на България, милост за болните на България. Молиме Те особено за лекарите, които са в утеснение, са преуморени. Господи, сили им давай, мъдрост им давай. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщния, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ярко в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца,
и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се поклагаме и благодаряме на радост от Тай Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на прощение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, можем седните. Сутринта аз имах един сън за мене. Ръката ми тежат нещо. И само, че тук на крака ми има едно толкова голям камък, такъв квадрат, тук на този. А на този, на левия, толкова голям. Бойно. И аз казвам така на този камък, в името на Исус махай се и този камък падна от този. Обаче от това не иска да падна, по-големи. Махай се в името на Исус, махай се, е така се казва, махай се и накрая падна и това. Значи нещо става с краката ми, да се махна от тия камъри. Тежест в крака. Е, дали, 86 години не съм много, той че вика 120 градуса. Така е. 120. Но някаква тежест има, това ми се показва. Аз се чудя нещо, краката ми не ме слушат. Иначе на цяло там мазам нещо, едни плочи дигам по 30 и ги качвам горе и ги мазам на стената. Те работят, ама краката нещо се угодва. Така че ще се помолете се за мене, Господ да ги махне тия тежести. Аз вярвам, че го направи, след като ме предупреждава, че стане. Но трябва да се молим, аз не се моля. Аз не се мога на краката, да кажа, Господи, тази болка, махнитация, краката. А треба. Болите пръста, Господи, цели пръста ви. Крака ме боли, Господи, цели крака ми. Но по принцип, аз съм чувал Божия. За другите се молиш, а себе си оставаш да те мачка лукави. Заповяда му да се махнат. Разберете го, вие за всеки вас сигурно става така, за другите се молите за себе си да се молите, а трябва и за себе си. Казвай на всичко смело. Казвай смело, ако имаш някакво откровение, да не губиме време. Имам нещо. Ами когато се молеше да бъдем свети, чух мисъл, глас, който аз ви освещавам и имам чувство, че Господ Исус Христос говори. Да ни прости греховете. Това ни прощава. Аз ви посвещавам. Това чува. Защото ние не знам как ще се усетим сами. Румен, ти май издигна дрехата, нали така? Да. Аз в видение, поне се запърва, че виждам, че в ръката си държих една тухла втора употреба. Какво? Тухла държи. Вместо дрехата една тухла, така е намазана с вас. Нека от стара тухла. Добре, Господ иска да го употреби като човек. Да строи. Всеки един от нас е тукла във Божия троеж. Да. Дали? Ще го чисти от старата... Амин. Амин. Кава? Вазилка. Да. Вазилка от варовия разбор и ще го сложи където трябва. Амин. Да бъде. Когато се молеше за мир и спокойство, ти се молеше не само за България, за момент виждам един простор, брат Петре, скоро си носих, простор с изпрани чершаф, изпално благо, белето, кое е изпрано, слуши се. Кво значи това видение? Изперете си дрехите и ще имате мир. Очистете се от греховете и ще настане мир. Защо? Защото пише, че няма мир за нечестивия.
Ние искаме дай мир на нечестивите, Господи, но то нема да стане. Нема да стане. Почистете се и ще имате мир. И като почна да се моли за Египет, за 70 000 души там, и аз си мислял, бе, брат Петър е бил там, знае, че там са 8 милиона, после скоро са 9 и ти каза 10 милиона християни и дойде благодат, като се молиш за Египет. Благодаря на Бога, че там се запознах с християни, нали, евангелски християни, има православни, те са копти, но те са братовчеди на православната църква. В големия храм на Възкресение, Господне в Ерусалим, си имат едно параклище там, точно да, на гроба Господен където. Отзад, отзад на Комуклият. Така, за тези, които гледат порно, значи имал съм видения, да излизат духове от екрана. Скоро имах видение, че гръмна, експлодира монитора на компютъра. То дали е монитор или е телевизор, все тая. Имам опити с рок музиката. Имах една любима група Pink Floyd. И бях събрал цялата колекция на техните дискове. И една вечер се връщам от църква и започва адска болка до пръсване на зъбите. И ама моля се, викам, Господи, прости ми, какво съм направил. И се сещам за тия дискове, фанах, натруших ги на парчета 25 диска и болката ми има. Така че, а имаше едни касети, които си признавам, че ги бях присвоил. И 10 години ги държах и накрая викам, трябва да се махнат тия касети и буквално на сол ги счупих и ги изхвърлих. Благодаря на Бога, че все пак ме накара дори малко и на сила да ги унищоя тия неща. Така. За хомеопатията също имам лош опит. Дъщеря ми боледуваше и жена ми се беше свързала с един хомеопат и аз поради незнание купувах лекарства и давах, обаче нямаше никакъв ефект от тия лекарства и като спряхме и детето се оправи. Така че мислете като давате лекарства. Така, за Цецка и нейното семейство, цялото семейство, да следват стриктно Господа. За малкия Христо го виждам облечен с парадна войнишка униформа. Странна беше малко униформата, с висока шапка, но просто ми се казва, че е войник. Трябва да има така ред и дисциплина в живота му и да следва Господа. Баща му да види на коя страна воюва. Това е. Исках да ви кажа тия примери, защото Господ ни прекарва през такива ситуации. През много неща и накрая придобиваме опит, научаваме се и трябва да го споделям. Защото ако не го споделиме... Ето аз никога не съм знаел, например, преди това, че хомеопатията е вредна. Мислил съм си, че тя ще помогне, ще стане нещо добро. Като за рок и рап музиката има някоя много мелодична рок музика, обаче си е рок музика. И текстовете като се слушат, а общо взето много хора слушат тая музика без да разбират текста. И все едно поемат псовните и всички нецензурни думи, които тия музиканти изпълняват. А
Не по-малко от 40 души рок-музиканти са се самоубили. От тези хиляди рок-състави. От още от 60-те, от 50-те години, че и отпреди. И така че, ако слушате музика или песни, разбирайте текста. Сега поне в интернет ги има текстовете, може да ги четете. И ако видите нещо нередно, спирайте. Нека Бог да ви благослови. По-добре е да не слушате, слушате си. Да, да, разбира се. Ами тогава да превършим. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с църквите ни и с църквата му в целия свят, от сега и до века. Амин!